Здравейте, аз съм Никола от Smart Cargo и в това видео ще ви разкажа как заплатихме депозит за Xiaomi SU7 Max, след което си го върнахме. Накратко, Xiaomi SU7 Max е 673 конски сили. Това са 508 кВт от 0 до 100 за около 3 секунди. Доста бързо. Като цяло, идеята се зароди от това, че в крайна сметка Smart Cargo се занимава с внос на абсолютно всякакви стоки от Китай. Може би е трудно да внесем химикали. Не, внасяме и химикали. Така че внасяме всичко. Но не бяхме внасяли автомобили заради антидъмпинга, който е наложен върху електромобилите, а за тези с двигател с вътрешно горене просто не си струва вноса. В Китай се ги харесват достатъчно. Все пак в Китай се харесват достатъчно и Xiaomi, особено SU7 и особено Max, защото той е по средата между Ultra, който е 1500 конски сили, и между обикновения, който е около 300 конски сили, което никак не е бавно, но е по-евтин вариант. Като цяло, за пръв път, когато видях Xiaomi SU7 Max, реших, че това е колата, която трябва да закупя на всяка цена. Но тогава беше чисто нова. Чисто нова, това означаваше с около 49% антидъмпинг, което я правеше на практика безсмислена за внос. Защото след 10% мито имаме 49% антидъмпинг, след това имаме ДДС на всичко това, просто е безсмислено. В момента нещата стоят последният начин. Все още има антидъмпинг мито за електромобилите от Китай, но това антидъмпинг мито се налага само единствено върху чисто новите автомобили. Тези, които са втора употреба, трябва да отговарят на няколко правила. Трябва да бъдат на минимум 6 месеца, за това е възможно, ако се закупите електромобил от Китай и все още не е минал тези 6 месеца от дерегистрацията си в Китай, да трябва да поизчакате, докато имате възможност да го изнесете от Китай. Трябва да има някакъв пробег, не може да е чисто нова. Като цяло няма много други проблеми. Проблемът също така е в технотеста в Европа. Ако се обадите в момента на нашите агенции, които извършват Технотест АД, мисля, че беше и още една, те директно ще ви откажат. Разбира се, ако потърсите още малко, ще откриете хора, които ще ви изготвят технотеста в Европа, и то за цена около 450 евро, което мисля, че е доста добре. Ще се опитам да бъда кратък, но в същото време да ви разкажа точно какво се случи по време на нашето търсене на Xiaomi SU7 Max. Позитивният опит за нас от цялата тази история беше, че се запознахме с много добър дилър на автомобили втора употреба и по-специално на електромобили от Китай. Така че, ако нещо ви е нужно, сме на среща, за да помагаме. Директно ще отворя нашия WhatsApp чат, за да мога да спазвам хронологията и за да разберете през какво преминахме по време на търсенето на този автомобил. Всичко започна от един перфектно изглеждащ автомобил, който беше бял с червена кожа. 2025 година е дата на регистрация, но истината е, че модела е 24-та. Цената плюс доставка до пристанище е 23 190 долара, което на практика е много добра цена. Както и да го погледнем, това е 700 коня кола. Точно този модел е с Smart Driving, което е тяхната система, но е възможно всички да са така, честно казвам, не съм сигурен, 4x4 и така нататък. Перфектно изглеждащ. Стигнахме до там, че бяхме готови да го закупим веднага. Дори не исках да превеждам депозит. Исках да го закупим. Просто цената е наистина много добра. Решихме, че независимо какви са транспортните разходи, ако трябва ще го складираме в Китай, докато цените на контейнерите паднат. Понеже действието се развива в началото на юли месец през 26 година. Юли месец, както знаете, е месецът, през който цените на контейнерите са най-високи през цялата година. Това се случва, защото почти цял свят зарежда стока за черен петък, което прави следният ефект. Китай пълнят контейнери, изпращат ги, но не ги връщат. Тоест контейнери почти няма. И разбира се, има играчи на пазара, които изкупуват контейнери на много по-ранен етап
и ги продават на почти двойна цена след това. Но това е техния бизнес. Нашият е различен. Стигнахме до там, че нашият агент провери застрахователната история на този автомобил. Излезе, че повече от половината автомобил е преправен. В застрахователната история в Китай е описано абсолютно всеки долар. Имах предвид китайски юан. Абсолютно всеки китайски юан, който е изхарчен от застрахователната компания и е възстановен на клиента, т.е. на китайския собственик, е описан в този документ, с който нашия доставчик не снабдява и съответно правим доста подробна проверка. Разбрахме, че тази кола е била помляна, след това е била ремонтирана, изглежда перфектно, но само на снимки, видео така и не получихме. Какво става за жива инспекция? Просто не се струва да караме агента да ходи до там. Намерихме втори автомобил. Той беше син с червена кожа, изглеждаше ми доста добре. Пак 24-та година, 20 инча джанти. Джантите са поръчкови, но на мен изглеждат същите като другите. Както и да е, 16 000 км, което е почти нова кола. Колата беше перфектна, но някакси границата между 25 000 долара и 34 900 ми се стори доста, 34 155. Отново границата ми се стори доста голяма. Продължихме нататък търсенето. Нашият агент започна да ни убеждава, че за под 30 000 долара ние няма да намерим автомобил, т.е. Xiaomi SU7 Max, което да не е катастрофирало и то, което да не е катастрофирало лошо. Следващото предложение беше доста примамливо, беше на 26 000 долара, обаче се оказа, че е 99 000 км, което е почти 100 000 км за електромобил, за който все още нямаме никакъв опит на нашия пазар. Решихме, че не се струва риска. Продължаваме нататък. Излезе един зелен с червена кожа, страхотен, 25 000 км, 30 000 долара. Тук се замислих реално. И мислех около 2 дни, реших да го купя, вече беше продаден. Нямам представа какво е било състоянието, не стигнахме до инспекция. След това излезе още един, на него ми пратиха видео, казах, че е добър, направиха отново инспекция, отново се оказа, че има някакви проблеми, застрахователите са изплащали доста големи суми, което значи, че е бил поправен. След това намерихме един друг, отново същото нещо, 24-та година, 15 000 км, регистриран 25-та година, 30 885 долара. Казах, че го купуваме, но отново след проверка излезе, че имаме проблем. Най-накрая стигаме до този, който действително най-много ми хареса. Този автомобил е без никакъв деймидж, т.е. никакви щети, на 20 000 км, което всъщност се оказа, че е реалистично, защото кой ще си купи такъв автомобил чисто нов, ще го кара 500 или 800 км и ще го продаде и то ще го изнесе. Няма как да стане. Просто ще си го продаде в своя маркет, т.е. в Китай. Те също си ги харесват. И то те харесват Xiaomi много повече, отколкото ние харесваме Xiaomi тук така в Европа. Между другото, може би на китайски отива към Xiaomi, но нека го казваме Xiaomi или дори много хора го казват Xiaomi. Окей, можете да го видите, сив, страхотен, сниман вечер, затова изглежда толкова добре, естествено малко AI, няма значение, червена кожа, 20 000 км, 24-та година е купен и 24-та година е произведен. Всички, които пишат, че са 25-та, всъщност са 24-та. Така че почти еднакво. Стигнахме до договаряне на цена. Цената беше 35 400 долара. Разбира се, ние предложихме 34, търговецът каза, че за под 35 000 плюс разходи до пристанище и нито цент по-малко. Оказа се, че автотърговците не са така запознати с експортните правила, както примерно фабриките, които произвеждат битови стоки. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че те казват ФОП Шанхай, примерно. Обаче те имат предвид под ФОП, че просто ще закарат колата до там. Кой ще прави експортния лиценз? Как ще се прави?
Кой ще организира абсолютно всичко? Това се организира от агента. Разбира се, имаме агент, проблемът е, че струва допълнителни средства. Казах, че запазваме този автомобил. $35 000, $3500, беше събота, преведохме ги, пратихме платежното нареждане, защото няма как да стигнат веднага и автомобилът беше запазен. Какво се случи обаче? Неделя стояхме в офиса и започнахме да смятаме. Този автомобил е прекрасен. Наистина си струва парите. Както и да го погледнем. Той е един много добър автомобил. Но, все още нямаме части. Не, че е проблем. Можем да се ги внесем. Особено пък ние. Винаги имаме групажи по въздух, т.е. дори няма и да чакаме. Но къде идва проблем? Автомобилът е $35 000. Грубо. $4800 беше 20-футовия контейнер юли месец. Просто взех това решение, защото нямах търпението. Най-лошия месец да изпращаме контейнери е юли като цяло, особено пък в началото. Горе-долу към края и както сме сега, началото на август, вече цените са добре. $4800, 20 футов контейнер, 20 GP. Но, може би, щяхме да го намерим на 4500. Пак повтарям, в момента не е така. Цената в момента на 20 футове може би е около $3000. Но вие дори няма нужда да внасяте 20 футов контейнер, може да се направи групаж. Стига да ви се чака. Защото тези автомобили са опасен товар. Те не могат да бъдат групирани с останалите стоки, които внасяме регулярно, което означава, че или трябва да изчакате да съберем поръчки за още автомобили, или да се заплатите 20 футов контейнер сами. На мен лично не ми се чакаше, затова реших, че ще транспортираме автомобила с 20 футов контейнер. Тоест, добавяме още $4800 в сметките. Защото беше наистина възможно да струва толкова. Имаме 5% хендлинг, който е за смарт карго, т.е. не мога да го прескоча. Така че слагаме още $1700. Този хендлинг гарантира, че каквото е там в Китай, каквото тръгва от Китай всъщност, ще ми бъде снимано, ще ми бъде показано, ще бъде изпратено с грижа, ще бъде внимателно, ще бъде застраховано. И всички тези процеси, които може да се сетите, които са нужни някой да обърне внимание там в Китай. Защото в противен случай просто саплайера, доставчика, производителя ще натовари нещо, което няма да бъде проверено. Да не говорим каква беля може да стане. Ако просто сложат още нещо в колата, решават, че ни правят подарък, но ние не го декларираме, тогава може да стане беля. Окей, имаме 5% хендлинг. 2,5% съм сметнал за ескроу и платежни такси. Разбира се, това може да се договори, може да се намали, но нека да кажем, че е така, защото имаме и застраховки и така нататък. Всичко това го слагаме в финансовите услуги. Окей, локално имаме $1600 грубо. Дори някой да каже, че са много, повярвайте, когато дойде контейнер, когато се разтовари, особено ако има митническа проверка, имаме този контейнер да стигне до някъде, например София, там да се разтовари и след това той се връща празен. Дори да се направи контейнерен превоз до Солун, отново от Солун имаме декларация Т1, която струва пари, имаме този контейнер да пристигне до София, след това отново да се върне празен. Тоест, винаги е скъпо. Имаме митническо освобождаване и така нататък. До тук грубо казваме, че автомобила ни излиза $43 900. Но след това имаме duty, имаме и VAT, т.е. мито и ДДС. Какво се случва? Митото е 10%. Не можем да декларираме по-ниско, отколкото сме купили автомобила. Първото, защото е незаконно. Второто, защото на митница те също имат интернет и могат да влязат и да видят, че този автомобил не е толкова ефтин, колкото сме писали. Примерно да сте го писали $20 000 или както от Америка идват понякога, дори за 5. Както и да е, не става. Тоест 10% мито. Имаме 20% ДДС върху митото, плюс стоката, плюс транспорта. Тоест, всичко това излиза $57 948. Смятаме курса по Unicredit на тогавашния ден. Той не е бил най-добрия, разбира се. 1.1339.
По-добре да вземем Unicredit, защото ако гледате курса на БНБ, просто ще останете разочаровани, защото курса на БНБ е за банките, да не говорим, че понякога дори и те не се възползват от него. Така че казваме, че грубо всичко това ни излиза 51 105 евро с ДДС за този автомобил. Пак казваме, автомобилът е почти нов. Той е на практика нов. Той почти няма 20 000 км. Страхотно състояние. Показали са ни видео. Нашият агент, както може да видите в видеото, показва дори, че задна лява джанта е отраскана, което не е проблем. До тук всичко е окей. Колата е бърза, даже една от най-бързите, които може да срещнете по улиците. Рейнджа е 800 км, което е впечатляващо. Всичко е много добре. Докато неделя не седнах и не направих още по-подробен ресърч преди да дойде понеделник и да трябва да заплатя цялата сума. Влязах в Mobile.D. Написах конкурента на Xiaomi SU7 Max, който е именно BMW i4 M60. Този автомобил е 442 кВт, 601 коня. Отново съм задал 25-та година, дори съм дал да търси. Дадох пробег най-много 20 000 км. Този, който намирам е 12 750 и автомобилът струва 55 750 евро. Всичко беше окей, докато не видяхме, че можем да купим i4 на 5500 на 55 750 евро. Като знаем вече, че Xiaomi SU7 ни излиза 51 000 евро. Окей, да, 4000 евро са голяма разлика, но аз като фен на нещата от Китай, дори не исках да си го признавам, но ако така поставим нещата, аз бих взел на този етап i4. Така че всеки трябва да прецени до каква степен иска да е early adopter на тези автомобили, до каква степен иска първи да започне да ги използва, да е първи по улиците с тях. Да, това е наистина яко, признавам. Аз дори си мислех да я брандираме на Smart Cargo, но на този етап мисля, че не се струва. Това, което си мисля да направя, за да се убедя сам, е на следващото си посещение в Китай, което е в края на месеца, да наема Xiaomi SU7 Max, да го покарам там, за да видя, т.е. струва ли си цялата тази работа или за момента в Европа правим по-добри коли. Ще се радвам някой да напише в коментарите какво мисли. Дали все още предпочита европейските брандове или американски, виждаме, че и те се засилват към тази ниша, или предпочитате да пробваме новите китайски автомобили, които трябва да признаем изглеждат като излезли от фантастичен филм от бъдещето. Това беше всичко от мен. Това беше нашето решение. Ако искате да внесете нещо от Китай, без да се занимавате с нищо допълнително покрай това, знаете къде да ни намерите. Чао! Yeah, we never arriving late. Smart Cargo, yeah, we bring it to your door. From the far east shores to the city like glow. Smart Cargo, watch the business grow. Smart Cargo, your world delivered.